Здравейте! Добре дошли в канала на VIPWatches. Днес ще разгледаме в детайли Seiko Pet Sport GMT. Мъжки часовник Seiko от серията Seiko Pet Sports с референтен номер SSK005K1 пристига в оригинална кутия, предоставена от производителя. Интересното е, че Seiko увеличиха своята фабрична гаранция от 2 на 3 години, което е признак за качество и спокойствие на производителя за това, че предлагат един наистина добър продукт. Механизмът на часовника е с калибър 4R34 с 41 часа резерв, което значи, че при пълно навиване този часовник ще работи 41 часа дори в покой. Допустимото отклонение спрямо производителя е минус 35 до плюс 45 секунди на 24 часа, което е така застраховка от тяхна страна за голямо отклонение, но по наше наблюдение ние забелязваме, че тези часовници работят в нормални граници, които са на плюс 5, 6, 7 секунди на денонощие при пълно навиване. Вибрациите на часовника са 21600 или по 6 вибрации в секунда. Чрез GMT функцията на часовника вие може да настроите втори часови пояс и да знаете винаги колко часът е при вашите близки, познати или приятели. Например, ако часът при вас е 15 и 10 минути, с един поглед към вашия часовник вие може да разберете, че часът в Ню Йорк, например, е 8 часа и 10 минути сутринта, с което ви става ясно, че е твърде рано да се обадите на вашите приятели. 10 бара или 100 метра водоустойчивост позволява да ползвате часовника при плуване и гмуркане на нормални дълбочини, дори и в солена вода. Който е изработен от Hardlex кристал, синтетичен минерал кристал, изключително здрав и устойчив на надраскване. Увеличителният елемент, лупа или циклоп, както повечето фенове на часовници наричат върху датата, позволява лесното разчитане само с един поглед. Корпусът и верижката са изработени от благородна стомана 316L, която гарантира липсата на оксидация и промяна на цвета в годините. Капака на часовникът е прозрачен, за да може да се насладите на красивият автоматичен механизъм на Seiko.